програмата на Български литературни дни 2017. Бургаски литературни дни. Бургаски литературни дни. А не български. Организирана от Конфедерацията на българските писатели. Днес имаме удоволствието да ви представим стихосбирката на Юлиана Дечева чрез музикално-поетичен спектакъл под наслов «Стихове от къщата на Вазова». А сега искам да дам думата на председателя на Конфедерацията на българските писатели, господин Станислав Марашки. Здравейте, приятели! Днешния ден има една предистория. Всъщност, тя предисторията седи на два етапа. Първият етап от тази предистория е когато Сопот се ражда Иван Вазов. Вторият етап започва доста по-късно, през миналата 2016 година, през един августовски ден, когато един десант полско-български посред лятото се яви в Сопот в къщата музей и на едно мило учредително събрание всъщност колегите от къщата музей Иван Вазов, от литературния клуб към къщата Иван Вазов станаха част от Конфедерацията на българските писатели. И какво се случи? Тогава не знам кое събитие беше по-важно, тъй като събитията бяха две. Едното беше присъединяването към Конфедерацията, но имаше и две премиери на книги. Едната беше на Гинка, как се казваше другата премиера? Да, две книги, едната от които беше на Юлиана Дечева. И още тогава ми направи впечатление тази книга на един човек, който е с нелитературно образование, с изключително прецизни и ненатруфени метафорични построения, впрочем, както и сами ще се убедите. И още от тогава бях сигурен, че този ден, този днешен празник ще се състои. Ето какво пише за книгата авторът на предговора Михаил Гунчев. В отблясъка на тези няколко стиха, горе има един цитат, със сребърни отблясъци ще се завърна, създала океан от огледални светове. Книгата се нарича Огледални светове, а този цитат от едно стихотворение, което можем да наречем програмно за книгата. В отблясъка на тези няколко стиха, пише Михаил Гунчев, съзирам поетичния изгрев на Юлиана Дечева, с първата е книга «Огледални светове». Огледалните светове на живота, родени от изкуството, огледалните светове бяха за пръв път споени в едно от Блага Димитрова като резонанс между древния Маргарит, звездни сълзи и необятната твоя човешка тъга. В далечната вече 1985 година. Да ме прости, милостивият читател, на никого не натрапвам бедния мой прочит, тук ще осветя само своето докосване до тези нейни на Юлиана светове. Споделям това с мисълта и дълбокото си убеждение, че както изкуството е субективно порождение, така е субективно и по смърт. Ще рече, всеки изкушен открива неговото изкуство, онова, което докосва, вълнува или разолява душата му, а остава ли тя равнодушна, сляпа и глуха за него, то потъва в забвение и той вече е присъда. Това пише Михаил Гунчев. Преди да поканя тук авторката за кратък разговор с нея, който всъщност е най-хубавия подарък за вас, имаме една красива изненада за самата авторка, а и за вас един кратък видеопоздрав от нейните приятели и колеги от Сопотския клон на Конфедерацията, т.е. клуба към къща музей Иван Вазов. И сега ще направим един, надявам се, успешен опит да включим видеото.
Народци и шишарки, слузниците
във всеки двор, с камбаните медни звуци ярки и с вазовия светъл орел. С бунтящите ти водопади, настръпнали в сняг или порови, и уличките с пеещи ни вади, бълбукащи след ребра и зной. Школата на Бурика Зелена, от старите веновичи шми, лика истра вода студена, чудни звуци приятно веди. С пъстри градинки горове дишат, с птичия хор и пчелен нектар, с приятна тагава майнова зиша, които напускат градетен стар. Казвам се Майя Панайотова и съм организационен секретар на литературния клуб на Пъщата музей Иван Вазов, град Сопот. Жанрът, който обичайно пише, е любовната лирика. И тъй като е пролет, ще ви представя едно свое стихотворение, озаглавено Пролет на искове, с което ви пожелавам дълго житейска пролет. Пролет на искове. Като откъснат от цвете от твоята градина съм, когато чувствата твоя подлагаш на искове. Като трева изсъхнала съм, когато последната хапка изпрах, от сърцето ти незначителна става. Като звезда падаща съм, след полегната наша раздяла. Поливай тревата със мисъл, заменяш дневно. Този цветето слънчоглед, което е цветето моя любимо, за да мога да стана любимото цвете за теб. Запалим звездата, която да осветява нашия път, на несподелени чувства днес, на изпитанията. Среща на слънчоглед със звезда невъзможна е, а възможни са нашите духови. Стига в сърцето ти студи тъга и вмешателство в страна, с тревоги да няма. Знаеш, Петър, камъка, ама е илюзия. Захвали поне за ден два камъка, ти нежен и мил, позволи ми не илюзия, а смисъл за тебе да бъде. Благодаря. Казвам се Галина Димитрова. Стихотворението ми се нарича Прошка в бяло. Ти си забравил снагата ми бяла, гъвкава кръшна снага, от саморазлик превърнах се в кала, прошка ти давам сега. Ти си забравил ръцете ми бели, дългите, нежни ръце, от хризантеми русата поели, прошка вземи от сърце. Ти си забравил лицето ми бяло, финото, гладко лице, като кокиче в зора премаляло, с обич протягам ръце. Ти си забравил гърдите ми бели, пухкави, снежни гърди, дъх са отцъпнали люлеци взели, слабост, сега и преди. Най-непростимо е, като забрави моята бяла душа, как ли пролука към нея остави, прошка, дали не греша? Аз съм Лиляна Молова от град Сопот, членувам в литературен клуб към къща музея Иван Вазов от град Сопот. Преминиш ли през толкова господа и тръгнеш ли по кълбременния двор, ще те посрещна старата лозница, чешмата и зеления чешир. Не ме е кротко обрихте, но наши ска святост ми тонът на очи и само патината по стените напълни за миния дни. Тук всеки камък пази с моя спомен, тук всеки скръп привател в пръста, от кръв и сълзи някога двоена и подвизи със светли имена. Като сред тихата обител на Бог е служил от истина. Сърцата българка, макар и монахиня, радет лука за свобода и род. Било е време, бурни дни и нощи. Бил не е родил душегоду, но тук укривам святият апостол, опазвал българското. Често гонен от
библиотеката, превръщен в Милодин, Слънски скок прескача от двора и чезна от тълнината Якобин. Леко на позора се потъква, скръсвала плахо тежка река, кандило преди бомбата и купола, свидетел само дедата била. После сенки две в тъмното потъвали за дрята дик, побегнал отново тишината, безсребрения подвиг, тъгали. Навън оставали шпурците, да свирят като верен страж. Скривалището бързо покрито, възкър черво, свирен стан. И сядала отгоре на Кристина, стръпно от вълнение сърце. Сувалката с тънка мишка, стояла между нейните ръце. Черно било пръстане на отсъда, потекла кръва на реката. Но вред пожарен сеч и рокот, и слоя старците на децата. И пожарен я таганът, ни манастира, ни жените святи. Сринали всичко със земята, и само спомни остана. Тая сеч убили Кристина. Бери е гробът в темното на двора. Запазил паметното име и страдатата на история. Пътникът спри се и шапка свърши. Минута постой пред този гроб светина. Стрип цвети, ако имаш остави пред подвига на тази планета. Казвам се Димчо Трубчев, съм ветеринарен лекар по професия. В момента практикувам професията си. Член съм на клуба на поетите към Къщата музея Иван Вазов, град София. Пред вас ще представя моето произведение епопея на самозабравилите се. От много години история нова мъчително пише пак моя народ, захапал надежда, уплашен отново, от страх да не глътне отровния плод. Ни болен, ни здрав е, но сгърчена поза, лечители много повдигат на крак, но всеки му слага погрешната доза, дали пък не вкарват злокачествен рак, тълпа кръвопийци, залепнали здраво, опитват безсрамно след брой пипала, каквото им падне, да вземат направо от голите вече човешки тела. Какво му остава тогас на народа? От нищото да си засити глада, или пък омаян, от радост на ода, му стига да пие студена вода. Без дъх е останал и скришо поглежда към грозния делник, превърнат в канон, към всеки негодник, безсрамно подрежда житейския пъзел без ред и закон. История нова, а думите стари. Народът пък само един фигурант, поставен по своите нови другари, тъй все да е беден или емигрант. Какъв ще е краят, да мисля, не смея. Но всичко написано вече до тук ще бъде начало в една епопея на хапещи мисли и роден покуп. Знаете ли, този филм кратък, защото наистина е филм, вече събуди у мен един сантимент, защото тогава, когато ние бяхме през курортния от бургаска гледна точка август, абсолютно необичайно е неделскин Сопот, а не тук, когато е жътвата в Черноморието, имах чувството, че когато говоря на тези прекрасни, чисти колеги, аз вече твърдя, че те са много чисти, като душевност,
И тогава започнах да си обяснявам защо точно Вазов, защо точно в Сопот, а не някъде другаде. Просто това място има някакви невероятни вибрации. И през цялото време имах почти реалистичното усещане, че портретът в цял ръст на Вазов, който е направен под форма на стенопис, както видяхте, слуша всяка моя дума, че самият Вазов слуша всяка моя дума. И под неговите преценещи очи и уши аз не можех да говоря глупости. Не можех да бъда неискрен, не можех да лъжа тези хора. Запознанството ни мина повече от задушевно. Нашите задгранични члена на конфедерацията Дарин Дерка Вожняк и Ушо Бабияк, едната от Полската академия на науките, другата превъзходен пианист, се включиха в тази промоция тогава. Свириха, казаха си мнението на чист български, тъй като те са преводачи. И двете са завършили. И двете са завършили българска филология. Нарочно ви връщам малко назад, защото някак си много е лесно да говорим натрупено с едни подредени думички, безспорно и те са важни. Пак ще се повторя, че една литературна премиера не може да се къща мъдро слово. И за това аз пак ще ви прочета един фрагмент от статията на Михаил Кунчев. Като всяко плодно дърво, и книгата може да има своите озрели и не съвсем дозрели плодове. На някои от тях е съдено да бъдат откъснати и поставени високо на лавицата, за да облагват и занапред със светлина и ухания зимните вечери и душата на читателя. Други ще останат необрани и тях виелиците на времето ще засипват със снега на забравата, докато някога някой гладен не ги изрови. Като своеобразен поетичен калейдоскоп проблясват, менят се и гаснат сезоните в душата на тая книга, приютила още морето, любовта, ненадейните отражения, родени с светлина и сенки в глъбините на себепознанието. Морето няма как да ни е кармичният сезон, първият поразил със стихиите си детската душа, пролял с красиви и трагични отблясъци съдбата на родения на морския бряг. И на обречената и обручена на море поетеса. Ще ви кажа защо на море. Нейният жених, нейното море, изсветляло като детска луничка, населило спомените с своето слънце явление, за да остави най-синия си отпечатък в мемуара на сърцето. По дълбините на обичта изплуват думите, за да надълбаят отпечатък в жадните за красота. Ето, чуйте ги само. Сино мое, Ваусово мое море, целувам те море по хладното ти чело от стъкло, в което стичат се звездите нощем. Ах, милвам те море сърце на набръстеното ти тяло, море, луните пергаментови, светпотопените Венеции, прокълнатите градове с ритоните на твоите богове и лудостта на земните на здравици. Защо море? Защото всъщност нашата приятелка е бургазлика, която живее в Сопот и това е най-красивата изненада. Тя е разтвоена, а може би не раздвоена, а съвсем нормално живееща между морето, бих го нарекал морето на Бургас и планината на Сопот. А може би сега нашата приятелка Самира ще прочете три нейни стихотворения на фона на прекрасното изпълнение на Елон Кърчакова. Светляло като
детска луничка на лицето на земята. Населява спомените ни на границите на опровержимото. Ще отпразнува своето слънце явление през лятото на детство ничие, за да остави най-синия си отпечатък мемуара на сърцето. Бургас, градът на приливи и отливи, градът със синьото око, прорязано от траулери и катери, с фаланги морско сребро. От мен отмечтан от моряците, по своему романтично скроен, на Гумачков, акустирал в залива пясъчен, с фрески седефини и презимния ден. Бургас на Недялко, градът в детско хайко скрит. Бургас, изгрев на моя градина, с мирис на морски треви, на младото ми мижорно минало, посяло светли следи. Градът на принцове в зелено и плюсъкиня на любов, какво не бе ти за мене? О, мой Бургас, кажи ми, ще имаме ли пак живот? Лятна вечер. Сред спомените прелетни послания се сгушихме в сянката на лятото, а вечерите ни изкрящи делници се отразиха в чашите с коняка. Мислите налучкаха посоката, безпризорни в своя дом. Безпределни, както някога, сключахме облак на ново в ушите ни. Някъде високо горе звънна камертон.
се дойда, направя само до камерата, някакъв проблем възникна. Един момент. Ако нещо не е наред, просто смело казваш и така. Тук сме си като едно семейство и може да си казваме всичко. Затова не се очудвайте, когато тя няма да ви отговори в цял гъстил на моите въпроси. Всъщност, думите са излишни, когато Илияна е тук. Искам да ти питам нещо. Какво е за теб писането на поезия? Какво е то? Писането на поезия, искам да ви кажа, че това е една нова област, в която правим с моята поетична книга. И минаха 2 години, откакто тя е излязла. Но това не означава, нали, че тя се губи част от своята художествена стойност или пък аз съм си променила мнението за нея. В рамките на сериозния тон искам да кажа, че поезията е продукт на един творчески процес, защото писането на поезия е един творчески процес. Ако мога да използвам присъщата на поезията словесна художественост, писането на поезия за мен е като полагане на цветя на могилата на вдъхновението. Колкото повече вдъхновение има, толкова повече цветя съответно ще има. Тоест, в процеса на писане на поезията е хубаво да хваниш мига на вдъхновението и да го усмъртиш с една прекрасна, красива, поетична смърт. Тоест, поезията като хроника на една предизвестена смърт. Какво друго мога да кажа за поезията, че за мен тя е като една индулгенция на душата. Всеки си плаща за това, което пише върху и това, което оставя върху белият лист. Юлиана, често общувам с писатели и се сблъсквам с един много интересен феномен. Тези, които нямат филологическо образование, които не са учили баналното литературознание и езикознание, не случайно употребявам термина прилагателното банално, а не традиционно, и сега ще стане ясно защо, изпитват един така абсолютно необоснован комплекс пред чистите филолози. Претерасовите филологически жреци, така да ги нарека. А истината е, че историята на литературата поднася безкрайно много опровержение от това правило до такава степен, че то изобщо не е правило, тъй като поезията не може да се нарича в университета, въпреки че има многобройни курсове по творческо писане в една Украина, например, тъй като имаме и там членове на конфедерацията и говоря с тях много често по тези въпроси. Това е превърнато в една много мощна развита индустрия за печелене на пари. Колегите от Стършва се отнасят с ирония към тези литературно-поетични там обучения в тези школи, курсове и така нататък. Аз имам своя концепция, но моята концепция тук не е важна. Все пак сме сега да чуем твоето мнение. Има ли някаква полза един писател, поет да изучава традиционното литературознание и езиковознание
с какво помага това или пречи, или с какво помага, с какво пречи, твоето мнение по тези въпроси? Ами, аз съм лаик в това отношение. Това са много сложни науки за мен. Това откровение има своята стойност, между другото. Тук сме, за да надзърнем твоя творчески процес. Да, затова не мога да преценя дали това незнание обременява този процес, написан при мен. И при условие, че нали, не ми помагат, или то аз го нямам на лице. Но тук ми идва, няма смисъл да разсъждавам философски, тук ми идва една притча за неволята, че всеки трябва да си помага сам, да потърси това, което му е нужно, и то на време, за да изправи речта си, да си обогати езика себе си, т.е. да се самообразова. Защото все пак едно писане на поезия е свръхотговорно не само към самия себе си, но към останалите хора. Ние живеем в един социум. Спокойно се съжи пчелата, тук сме само наши хора. Не е нужно да имаме сценично поведение, много по-ценно да сме искрени. Да, да. Така че при мен, както разбрах, ти няма предварителна подготовка. Важното е езика, който ползвам, да е в синхрон с това, което искам да напиша и да е разбираем за тези, които го прочитат. Езикът е за това да превежда моите лични послания. Това означава, че аз мога да използвам всякакъв език, стига да мога да владея този език, мога да пиша и на френски, стига да искам. Но аз се родея с моя български род и с моя български език. И така. Така, аз може да вметна нещо тук. Относно това, какво друго ми помага, това са, имам много автори на поезия, които обичам да чета. И които не само силно ми въздействат, но бих казала, че те ми действат обсебващо. Повечето са жени, но няма да споменавам тук техните имена. Това са тайфуни с нежни имена и те просто несъзнателно ме мотивират в този процес и ми карат да търся нови поетични образи и така нататък. Сега, естествено, аз имам мое мнение за ролята на литературознанието и езикознанието, но смятам, че Юлиана му каза много точно, да, те изправят речта, изправят езика, но тутук. Има перфектни преводачи, перфектни стилисти, но те не са нищо повече от това. В крайна сметка, девствената мисъл е по-ценното в литературата, защото езикови и стилистични шлифовачи все пак могат да се намерят. Но такива, които раждат девствена поетична мисъл, която носи очарованието на художественото въздействие, това вече наистина е нещо уникално и не всеки е състояние да генерира такива идеи. Има ли някакво противоречие между научния подход към поезията, като към езиково явление, със съответната роля на литературознанието, езикознанието и вдъхновението? Какво може да направи вдъхновението с поезията? Каква е ролята на вдъхновението? Ами, тя е основна, ролята на вдъхновението е основна, защото благодарение на него поезията е жива, почти до плът и до гръб, тя е раздвижена от мисълта и чувството на самия поет, т.е. този, който я изповядва като своя участ, нали, но не като религия. Тъй като една поезия може да съдържа много елементи, тя съдържа известна доза логика, задължително според мен трябва да съдържа естетика, да провокира с философия, но няма ли го емоционалният заряд на вдъхновението, който да нагнети стиха, който да го напрегне и след това да го разтвари, това вече е нещо по-различно от поезия, това вече според мен не е поезия. И така че
Аз съм човек, който, независимо от своята професия, нали, като родител, е успял да улови вибрациите на своето духовно тяло, почерпани съответно от вдъхновението. Юлиана, знаеш ли какво прочетох между редовете на това, което ми каза? Значи тук се появи думата, аз съм изтоводител, но знаете ли, че тук на 6 април времето беше дъждовно и Мария Йосифова дойде с 40 и няколко градуса температура и с бронхопневмония и публиката нагоре спра това и участвахме в един разговор, в една дискусия по повод нейния сценичен прочит на живота, това съдвеше на Стефан Цанин тук. Тогава с многото ми нови и стари приятели Юлиана се съгласи по-български, по-сопотски, по-балгански, по-бургаски, както искате още. И в това дъждовно време, без да познава пътя с нейната кола, ние върнахме Мария Йосифова. Смятам, че в момента тук се грижи своя баща. Знаете ли, с това се разбива мета, че творецът е егоист, сложително и че живее своята черупка. Когато един човек е отговорен към близките си, към роднините си, към приятелите си, той е отговорен и към всеки ред, който излиза изпод неговото перо. И аз вече знам, аз го чувствам с тялото си, с всяка фибра от тялото си, че нашата Юлиана е точно такъв човек. Да, може би беше по-дипломатично да кажа това в нейно отсъствие, но просто сега ми идва спонтанно, като някаква мисъл, като вдъхновение. И все пак, нашия професионален разговор. Кое всъщност прави Юлиана съпричастна към поезията? Именно към поезията. Ами, моите стихове ме правят съпричастна към поезията. Или това, което е в зачатието на поезията. Това, което налива по основите. И отново се връщаме към вдъхновението. Което, разбира се, е породено от добрите стихи, от природата, от любовта, от човечността, а съответно може да бъде породено и от техните антиподи. Така че моите стихове ме правят съпричастни към нея или в този си вид те представляват едно моето безплътно тяло, моята психофизическа енергия, може би, защото те имат заряд, има енергия в тях. Да, наистина звучи метафизично. Разбирате ли, приятели, тогава, когато един поет пише марш или химн, всяко осуждено виждане за света, макар и почутено през поетична призма и нежелателно, Юлиана вижда света сложно. Затова и нейната поезия не е готова смена храна. Тя неминуемо повдига нивото на читателя, на всеки, който се докосне до нея. Това е нейната концепция. Всъщност, дали е нейната? Какво е за Юлиана Дечева истинската поезия? Какво е истинската поезия? Може ли тя да опади? Истинска поезия, значи или има поезия, или я няма. Така поне смятам аз. Сега това дали аз правя поезия, аз не мога да дам отговор на този въпрос, тъй като съм написала само една стихосбирка. И потив има една стихосбирка. Нали, количествените изменения в литературата не са качествени. Така е наистина, да. Така, така че за сега този въпрос ще го запазим, нали, просто за себе си. Добре, Юлиана. Нека други ги определят. Юлиана, да не прекъсвам, да? Да. Сега. Отговорност към родители и семейства, отговорност към приятели, сериозна професия, прави се с цифри.
не е лесно да се прави счетоводство. Има хора, които са завършили икономика, дори и счетоводство, но не могат да правят счетоводство, въпреки образованието си. Както между другото има и филолози, завършили западни филологии, но не могат да превеждат отворен на чужд език. Значи дипломата е завършила необходимо, но недостатъчно условие. Така, това съвсем в скотки го казвам. Значи, не влиза ли отговорната природа на Елена Дечева в противоречие с такова ефирно изкуство, което е поезията? Не е ли откъсва то от действителността? Не внася ли някаква дисхармония в живота и в чувствата и в целия живот? Сама по себе си реалността е по-опасна, според мен, от писането на поезия, макар и независимо от колко човек се откъсва от нея. Задължително обаче творец, според мен, трябва да се откъсне от реалността. Това е едно абсолютно условие. Самата реалност е първопричината. Вирус, ако мога така да кажа, който те поваля или те зашеметява. Но поезията се явява като един противовес, баланс на емоцията, независимо от нейния заряд, дали ще бъде положителен или отрицателен. Тоест, аз не чувствам противоречие със себе си, когато пиша. Тоест, моята истина е моята литературна формула. Не мога да пиша нещо, което не мисля и което не чувствам. Юлиана, аз имам предложение. Предлагам да послушаме на изпълнение на Елонка Чакърова, а след това да продължим и нашия разговор, и нашата рецитация. Да послушаме след това. Порязано с фаланги, с фаланги морско сребро, многомачтов, отмечтан от мен, от моряците, романтично искрен, градът в детско хайко скрит, с фрески седефени, с мирис на младото ми,
миражно минало, но улица на идилията, налита буря, изпълва водни екскадрили, изравя памети, изкуства, мечти и така нататък. А сега, за тези дъх, последните поетични струни, тревогата на морската буря, то първата стои отказ от това предговора на Михаил Гунчев, а сега Самира, още няколко стихотворения. Пролет подухва, пролет бяла, разпръстана е цветове. Все още голи са върхарите, тръскачи по безлюдното небе. То днес е безупречно чисто, без облаци, слънце и птичи следи. Синевата през май ще изплува, източена в нови дълбини. Пролет в розовата долина. Припламват мензухарени главици, зеленее кукуряк, тъмни езерни води със земните зеници. В накривени шапки се събуждат щъркови гнезда. Розите в пъпки изстрелват първа нощ. Лъгоханна пролет се разлиства нощ след нощ. С птича песен ще разгърне свежа плът да погълне летен огън и заплаче с топъл дъжд. Пролет вишнева, още мъничко пролет, 17 мига поне, издължени от призив на жерави, и ще изкръпне коравата вишня. Ще изригне смекота на памучно поле със суровата нежност на преспите. Като две капки вода ще се раждат в мен вопъл след вопъл. Тази вишня съм аз, цвят и роса, в пролет се ражда в сърцето ми. Молба, ще приготвя обяд, ще помоля за хляб, ще ми върнеш късче наслада. Ще превърна страха си в глътка вода и отново ще бъда пак млада и цяла. Ще се справя сама, ще се справиш и сам. С белек, хубавно красив. Когато се трогна, ще пролея сълза. Когато се трогнеш, отново ще бъдеш щастлив. Любовта е за двама съдба. Смисъл за теб. Ти ме мислиш и мисълта ми, възмисълта ти ме свлича, като опусена трева, като младо момиче, пред чужда врата, като птица ранена, аз стена, защото ти ме обичаш. Аз съм бяла тъга и радостна мъка, аз съм вълна излетяла от вълнолома на чувствата, но ти ме повличаш, завличаш, като гондола, потопена от гондолиера си. На дъщеря ми, мое малко момиче, мое смело сърце, вечно в дънки обуто, миловидно хлапе. На кого ли приличаш? На мен подарено с више дете. Моя крехка надежда и мисъл с любов. Ще отлетиш, малко птиче, не знам на къде, но към своя гнездо. Не и днес, днес и винаги ще си моя съдба. Затова ме обичай, дори и с малко тъга. Когато ти пиша, подари си сълза. Аз съм майка ти, аз съм живот и дърво, дървото на твоя нероден още плод. Труден за обичане, като объркан слабо рек и тръгна.
целият сюжет. Но почна ли да губя смисъла? Винаги броя на ум до пет. От баба ми съм го научила. Първо, ти си млад и влюбен. Нагарчаш като силен мед. Второ, ти не си поет. Поетите си падат луди. Ти търсиш благостта в лудостта ми лек. Трето, ти грешиш и спадаш в заблуди. А аз съм все до теб. Не нося грех за твоите възбуди. Четвърто, ти си боленосен, като облак си при дъжд. Аз съм като стаята за гости. Ти надничаш през прозореца ми. И за слънце, и за дъжд. Аз съм отаята с ъглите без страх. Мушкато Алинов бакъра, стълбата на твоето аз. Октомври. Халища от вярва, по сестри ми на цветната тъга. Замерва с кестени земята, а те гнездят в шепи от листа. И няма драма, а познатия театър, адски добър реквизит. Саби кръстосват и тайно явно навън, студа с топлия юг. И всичко се отиграва по стар ръкопис. Тръмпети на стари улуци, вятър изкарват на бис. Обои на улици глухи, печално държат се провод. Предрешена в есен е зимата, и снеговеят е по-мил и от бриз. Носталгия. Сън ги сгушват хребети меки, осенени от есенна страст. Посивели древни пътеки ехо приспивно люлеят в екстаз. Последни лъчи виновно отмарят, пътничий се вие в ответ, безкорисно търка в Балкана снага, кълби август. Пепел, дните летния овчар е подкарал, тегне здрачна синева, свободата няма живот, ако е от самота. Есен е, екарисажът от листи дими, пукот заглушава падащите кестени, шуми и вятър проскърцват и ели, припадат есени вдовици, мъглявини, затирани от късните улици. Дъждът е слава и светлин листите, понякога те и бисерно вали, че ни превръща в ловци на бисери. Сиромашко лято. Лято в есен, картина в картината, кон в талига, плод на дърво, мед в двора, мед в плода, песен в сърцето, свобода на духа. Сега поетът е противоречива личност и все пак в какво се изразява противоречивостта на природата на поета? Противоречив ли е когато пише или е противоречив в живота в отношенията си с хората? И защото какво е ролята на противоречието в поета?
Между другото, поетите са свободолюбиви по дух. Изобщо писателите са свободолюбиви по дух. Хората на словото са свободолюбиви по дух. Един писател беше осъдил топлофикация. Прецедент. Невероятен. Никой друг, нито юрист, нито икономист успя да го направи. Един писател го направи. Е Бог. Тези хрисими хорица, които нещо пишат и пишат тишината, всъщност са много силни. Силни са със свободата, която носят в себе си. Но все пак, да се върнем на противоречивостта на поета. Противоречив ли? Не е ли? В какво се изразява неговата противоречивост? Ами, поета може да е противоречив като личност. Но той не изпитва противоречие тогава в това, в което пише. Той се изяснил, той вече е наясно със себе си, когато седне да пише върху белия лист. Може би той противоречи като личност в самото общество. Но иначе като поет, като творец, не би трябвало да има противоречие със себе си, защото той изповядва собствените истини, не изповядва чуждите истини. Така че... Между другото, когато обобщаваш и говориш за поета въобще, аз ще направя една вметка. Това е твой начин да виждаш поезията и поета. Да. Какво изкуство е всъщност поетичното изкуство? Има ли изобщо такова нещо като колективно изкуство? Ами, специално поетичното изкуство е едно строго индивидуално изкуство. Така поне си мисля. Значи играч е един, той не е колективна игра, ако мога така да се изразя. Ти си като хорбокрушенец на един самотен остров. И разчиташ само на себе си, на собствените си познания, на собственото си вдъхновение. И от това зависи вече, от това зависи, от това творчески заряд, зависи и от това доколко е подплатен, зависи и това, което ще напишеш и ще предоставиш на читателя. Всъщност, поетите и писателите, особено в България, а и не само в България, са хора, които в по-голямата част от случаите се справят великолепно с своите професии. Те упражняват най-различна професия. Трябва да ви кажа, че общувайки с различни писатели в нашата организация, аз се уча от тях, уча се на гражданска смелост. Хора, които през деня са перфектни професионалисти в късните вечерни часове, постигат своето равновесие вътрешно, чрез словото, допринасяйки с това и на всички в общността. Юлиан е счетоводител. Познавам човек, който е менеджер в строителството, силен от професията си. Тези странни хора всъщност са не просто странни, те са много честата от седмата раса. Те се справят с класификацията на делника, като всички не пишещи хора, а също време творят. И това е достойно не просто за уважение, за възхищение. Други са перфектни електротехници, Тим Бургаски фантаст е кулинар, юрист, полицай. Невероятно. Тези хора са уникални личности. Те упражняват различни професии, но както и преди сме говорили с теб, ти смяташ, че има нещо, което го обединява. Това е, че те са изкушени от словото и понеже тук говорим за поезията, в частност са изкушени от писането на поезия. Всъщност от тях избликват различни чувства и емоции. И те по някакъв начин се опитват да ги съхранят в някакъв подчен образ. И това знам от разговора, който съм говорил с теб. Нещо повече да кажеш за това. За този път от изпитаната емоция до поетичния образ.
Ами, ако мога да интерпретирам вашия въпрос, как се създава самия поетичен текст? Самият процес е интуитивен. Самото писане е едно споделяне и то става на определени тъпо времето. То става интуитивно. Тогава, когато човек е готов да сподели, тогава той е готов да пише. А даже може би мога да кажа обратно, когато е готов да пише, значи той е готов и да сподели това, което иска да сподели с останалите. Разбира се, преди всичко има един голям страх, страха на споделянето, защото цената, която може всеки да заплати, всеки, който е дръзнал да пише, е доста висока. Тя може да те събори и да събори всеки, който си осмелил да пише. Затова съм го казал, може би, в едно мое стихотворение, че поезията е бесило за поетите. И те всеки път душата си отдават по стихове, родили и шепота, но за свободата на духа, а не за славата. Ами поезията е като любовта, той е вик и стръгнал се на воля. Той не е репортаж, поезията не е репортаж, писан с примка на шията. Ако това се отнася за придворните поети, смятам, че ние сме едно доста развито общество вече, където има ли може да има притворство в поезията. Писането е като едно пътуване към себе си, но то не е достатъчно, тъй като то е като един бумеранг, тъй като ни стрелва в орбита извън самите нас и ни принася в едно блаженство. И в този смисъл то обогатява човек, не само взема, тъй като те кара да се съединяваш със самия себе си и съответно духовно да израстваш. Ако мога да го сравня образно, самия процес на писане, то е потребността от писане с един силен заряд. Изпълва цялото ти същество, взема цялата ти енергия и ти предстои раждане на нещо, което съответно след написването следва едно смирение, т.е. ти се чувстваш умиротворен, поне при мен е така. Вече дали е удовлетворително това, което сме написали, нали, това вече не всеки път е така, защото човек не може да наскочи сянката си, т.е. отражението на това, което може да напише. Юлиана, аз съм сигурен, че бихме могли с часове да дълбаем в твоя творчески процес. Обаче има нещо друго. Тогава, когато авторът сам прочете нещо свое, макар и не като професионален актьор, по негов избор, по негов си начин, той влага съответните емоционални акценти и съвършено не по сценария, аз сега искам да те помоля нещо, да помислиш, кое е твое стихотворение, което е много важно за теб, би могла да ни го изрецитираш в твое изпълнение. Ще дадем малко пауза, през която нашата приятелка Илонка ще ни свири нещо и след това ще дойдем да кажеш това стихотворение, да дадем думата на публиката, тъй като тя също има право на... А ние ще продължим разговора си в сега. Не сте прощава. Thank you.
с това стихотворение искам да поздравя баща ми, който е в залата. То беше писано за тях, за майка ми и баща ми. За съжаление, само той присъства тази вечер. На тях. Камината в душата ми плъмти, издига се подобно на висови, после се снишава. Топлина от сърбото изтрои, зреят кестени, мъгли. Сладкото от дюбе се сгъстява с кръв от нари слънце смесени. Над него майка се надвесва. Пее ми се, а всъщност ме боли. Баща ми с мандолината засвири. Вечността прекрачи прага ни в есен. На майка ми. Искам твой листопад, по човешки плак, мил, да повторя някой ден. С бронса в косите, белите, злия гени мъртвил. Твоят поглед и дълга ти пълни са с благослов. Те ни гаснат, тлеят и винаги ще бъдат с мен. Ти си по-добрата, ти си майка ми, сърцето ми от твоето дувти. Рано е, но моля те, прости ме, с толкова с обич ме дари. Землянка съм и като земята се отдава, понякога оставам без сърце, но безчувствена не съм, а майка съм. Децата си с лимец храня, боя ги със страдалческо небе и пълня сетивата им с брана, изминала човешки 50. Но все по-трудно ми е, от мене нищо не остава, закривайки живота нов, натрупвам загуба след загуба от дълг, роден единствено с любов. И когато се премина, отново да ти заобичам с него. Ти закъсня. Не идвай вече, не трябва даже навън да вали. Мълчанието ми е търпимата жажда. Боли ти, но защо ли боли? Времето плюе тихо в пазва, а после любовно разколпа гърди. Повярвай, всичко е преходно, светът и в нас се мини. Помилват ни мигови стрепите, а пепелта е от роси душите. Едно стихотворение, осветено на града, от който имахте хубав поздрав. Охай, как мирише тази пролет, дъхът ти надвисва над града. Старата река ликува меланхолия от мили спомени и бързи ти ликува радостта. Тук дойдох, тук останах, на този град си посветих съдба. Успехът ти бе закотиран в любов към простите неща. И пролет беше, пак е пролет, когато стават чудеса. А днес чешмите под тополите звучно нишат дни към вечността. Тук
току-що говори с Пенка Барозова. Тя иска да зададе няколко въпроса. Ходича си Нипа. Тя сега ще... Тя взема мястото на Марашки. Като интервюващ, водещ. Столът не е електрически. Господин Марашки ме провокира и аз ще попитам да направя нещо от лошите Марашки. Този дом. Искам да попитам нашата гостята. Кое е най-скровено послание в момента към Бургас би излъчил? Микрофона. Дали това е стих или пожелание? По-близо микрофона. Дали... Има хора, не чуват. Емоция. Ами, аз много се радвам, че съм в този любим за мен град. Не съм, както виждате, съм посветила така някакво стихотворение. Това не е нищо естествено. Искам да пожелая на бургазли да са все така хубави, ведри, лъчезарни. Поне така аз съм ги запомнила. В отношението ми към мен. За мен те са пример. Така, и се опитвам тя атмосфера, която е съществувала в Бургас, да я предам там, където ходи и сред хората, които нали, попадам. Просто имам едно много специално отношение в сърцето си към този град. И смятам, че той го заслужава. Не само моето отношение, нали? Той заслужава да бъде един любим град на много хора. Поне на тези, които живеят в него, трябва да го обичат достатъчно силно и да държат на него, за да го запазят в този вид, в който е в момента. Само хубави, позитивни мисли и чувствам в този момент. Благодаря. Благодаря. Аз не искам да задавам повече въпроси. Искам просто да съобщя на всички нас, на всички вас, за тези, които знаете, днес е празника на Петя Добарова, а ние се намираме в зала с името Петя Добарова, годишнина ежегодно споменавана в различни медии и аз просто искам и ние да я споменем, защото ние се намираме в нейния град, на нейното място. И аз съм подготвила тук едно-две хубави стихове на Петя Добарова. Просто много бързо ги грабнах от къщи и ще ги споделя. Може ли както съм седнал? Може, да, ще знам. Да, добре. Първото стихотворение, не говори за морето. Аз и морето. Безбройните разплакани черупки докосват ме със своята чернота. И рачета от тъмните си дубки проблясват със солена мокрота. Студена сол нозете ми изгаря и пяно във плънта ми се топи. Вибрират побелели морски пари, със вятър хладината им изпил. Как искам да съм с мидите зелени, но тръгвам умълчана към дома. И мидите се тръгват сякаш с мене, с мен се тръгва топлата вълна. Сега разбирам, в топлите ми длани е сгушено соленото море. В сънищата мои разлюляни, то бърза да се побере. Искам да поздравя гостенката с едно мое стихотворение. Просто спонтанно го избрах сега. Бях провокирана от вашия разговор с господин Марашки, понеже говорихте за противоречията на поета. Ето вижте, например, в моята поезия, в това стихотворение, казва се «Раждане в бурята», как съм отразила някои противоречия, които някога сигурно съм имала. Светкавици, искри енергия в природата, в живота ми, в душата ми. При напрежение, противоречие, противопоставяне. Със странна скорост времето тече. Подобно миг или безвремие го преживяваме.
Енергията движи се тъй яростно, стремително, тъй целево, неудържимо, че блясва ярка светлина, последва гръмита ден, всичко резонира. Полярностите са съединени, напрежението е реализирано. Картината е цялостна. Уви, средата е смутена, нещо е ранено, има страдащи. Мирът дошъл е, заедно с болката, с травмите. И тъй разцъфва цветето на святото сияние, дъгата, мост между човек и Бог, между небето и земята. А в душата се ражда центърът на целостта, на необява. Благодарим на Петка Панетова. Да поканим нашия приятел Кънчо Лалев. Един юрист с поетична душа. Той иска да зададе два въпроса, провокирани от нашия разговор. Значи виновника е Марашки, той се е изпекал като провокатор. Аз съм невинен. Едно усещане, което искам да споделя с всички, резултат от хубавия разговор, значи имам усещането, че за първи път присъщам на нещо много мощно. Авторката изгради в мен едно усещане, че навръщане от своя Парнас се отбива в храма в Делфи, на който има надпис «Кноти се в том». Познай себе си. Голямото тълкване и ще познай сирената и полето, което са записани в нас. Такова усещане автор не е дал. Другото, което ме впечатли, че много отчетливо явно е пипала езотерика, формулира иначе не съществуващото противоречие в творческите личности. Те живеят в две измерения. Измерението на духа и на социалността. Е, не е лесно, но не, това не значи противоречивост. Сблъсък на двете. И те го имат на двете пространства. Другото, което ме впечатли, че тя много точно изтълкува какво е точно творческия процес. До сега не съм го чувал толкова добре. Ако трябва да използвам мини знания, получени в читалище Фарбург, аз преди години, имам три нива. Интуиция, вдъхновение, прозрение. Притежава ги и трите. Старобългарският глагол прозирати, прозирая, прозираеше, има значение гледам отново, виждам. Еми, достатъчно чекай. Сигурен съм, че по-емоционален в своите въпроси ще бъде нашият приятел Янчо Милев. Янчо, заповядай на стола на интервюиращия. Добър вечер на вас, нашите скъпи съграждани. Значи аз отначало малко закъснях, не можах да чуя в единието. Отколкото разбрах си счетоводител с поетична душа. Да, счетоводител съм, но това не е професия. Да, естественото, аз съм строител, но пиша стихове, да не? Докато имам потребност да пиша. Да. А, кога не разбрах, започнахте да пишете? Ами, сравнително, не, аз не мога да определя дали е късно ли е. Например, аз до 8 клас не обичах изобщо да чета стихове. Ето за първи курс описах. Корено на 180 градуса по правото на живота. На 40 години започна да пиша. Изведнъж така, сме себе си. Не знам точно какво е повлияло това нещо. На 40 години. Знаете ли аз какво написах на 40 години? За блондинка си мечтаях. С млечно бяла кожа. Тайно по-навечер таях. Устни кръв да разположа. Но излезе крива тънката ми сметка. С кожа, че от коладно дивна ме пилини брюнетка. Значи, искам да питам друго. Например, как виждате ви мерената реч, класическия стил, стих, беше, видим, че чете повече свободния стих, нали? И... Стихи си ме предпочитания, но все пак мелодията на стиха, стъпката и тентатка.
може би трудно го постигам този класическия стих. И други са ми казвали, че нали, стихът ми е твърде свободен. Сега, не знам, ако за мен е по-важно как да създава едно хубаво усещане в хората, които ме слушат. Той също може да бъде мелодичен, независимо, че няма достатъчно рими. Така, това не е малко. Не, това е да, но може, но все пак аз предпочитам, например, да класиката. Ами да, нормално всеки да си имам предпочитание. Виждам, че в някои стиховете имаш така. Има, да. Да, имаш. Да, наистина. Това е моментно вдъхновение, както тегне мисълта, така и върви и цялото сътворение, може би. Да, може би, да, действително така пише, по принцип така пише. Много трудно, много малко преправя това, което съм написал предварително. При мен е така, може би при други хора е по-друг начин. Еми, да, значи, когато ти да отвътре, това изведнъж. Точно. Смучен се от пръстите, да. Ще остане без пръсти. Не, няма такова нещо. Не, става дума, че някакви хора, примерно, едно сътворение го мислят много време, един куплет го смучат от пръстите, една дума пробват друга и накрая не се получава, нищо не се получава, нали? Докато си идва отвътре, следва, че го щеш от някакви да свиши. Казва моя син, като беше малко, тя ги приписва от някъде, но откъде ги приписва, не съм разбирала още те горе да така съвет. И те се раждат от някакво такова ниво на съзнанието, от мога да казва си сърце, трансцендентно ниво, нали? Това за мен не обясни. Все пак се е родило нещо. Добре, един вторичен въпрос. А са новата ли много? Да, имам много богата галерица неща. Така. Не, питам, защото, например, аз много сънувам, имам разкази, които съм ги писал, сънувал съм ги цел, че ги преживявам, с това ги пиша. Или някакви сътворения или песни, събуждам се с мелодията, началото, идеята и го записвам вече в будно състояние. Дали имате такива моменти? Не, до такъв етап не съм стигнал въобще. Мога ли да прочете едно стихотворение? Да, с удоволствие. Просто ме подсетите, преди това е надежда. Тази мантра море, наричаща с бриза, когато безумна по стъпалата на пяска слизам, изпълваме в синьо, зелено и вечно. Насилваме с мокро лице и в област си потопява тъгата ми. В обектива на моето лято осолява косите ми в хладяващи вятъра. Ако някой сега ме докосне, млечно смълчава. Ако трепотно хвани ръката ми, ще проникне направо в небето над мен, през хълмовите росни на тесните плани пленен. Юли означава море, а морето е бдение. На заточение изпращам всички лъжи, и години свалям от себе си. И като всяка любов, и тази неуловимо влиза с прибоя и завършва на колене, умира без тон в мъртво спасение. А някога някой потомък на бриза ще целуне моето дете, даряващо му мантра с вечното и узко утрено бдение. Добре, хареса ми. Значи не само, че всичко свързано с морето ми харесва, но морето е море, защото сме родени и израснали към морето, и където да отидем, пак се връщаме при него. А много хора, дори свършиха живота си в Бургас, при морето, нали, отдадаха творчество тук, без да са се родили и израснали към морето. Но са дошли и се влюбили в него, така че морето е една неразорана и несточваща нива, която винаги би ни давала повод за чувства и поезия. Да,
За мен морето е тяга, просто неразривно свързана с мен. Ето аз съм го написал тогаш. Затова присъствам съзнателно в стиховете ми и да се надявам за бъдеще, да бъде мой емоционален спътник и да населява огледалните ми светове с неразказаното ми аз. Добре, тогава да завърша, ако ми позволиш, да ти кажа едно моето отвърдение за морец. Водата е задрямала, не диша. Синозеленото е огледало, слънцето загледано въздиша, а времето мълчи замрело. Че там, сред пясъчните дюни, унесени в любовната наслада, притиснати от жегата на юни, под търси стичаше навада, под солена, по-щастлива, под извира от сърцето, под родена острата ни дива, от под събира се султа морето. Благодаря. Благодаря на Янчо. Сега искам да поканя на стол на интервюиращия журналист, режисьорката Мария Танасова, която също има какво да попита нашата гостя. Много, че сте бургазлика, живеещо в Сопот. Моя род е от Елена, даже от труда на Стоян Михайловски сме, но аз не съм нито поетеса, нито пиша нещо особено. Така че наистина човек може да се роди поет, както според мен вие сте поетеса. Другото, което искам да ви споделя и да ви благодаря, благодарение на вас като личност и като поетеса, ме върнахте в младостта ми, защото аз съм учила в Калофер и там съм завършила. И много често сме ходили в Сопот, в къщата на патриарха Иван Вазов. И това е хубаво и прекрасно, че и вие сте от този литературен клуб. И така, повече няма да отекчаваме публиката. Вече сме към своя финал. Искам само да ви попитам, кой въпрос очаквахте да ви зададем, но не го чухте? Да ви кажа честно, много се притеснявам в отговорите си, а може би в момента не ми тича така гладко мисълта. Нямам идея какво може да ми зададете. Според мен всеки може да ми зададе всякакъв въпрос. Не, мисълта ми беше, понеже наистина говорихте много убедително и ако някой не знаеше, че вие сте счетоводител, спокойно можеше да реши, че вие сте филолог, или че сте дълбали много в литературознанието и това респектира това, което ви прочетахте. Но идвайки тук на тази среща, ако сте си превъртали въпроси от баналните до по-сложните, в този смисъл ви попитах какво очаквахте, но ние не го зададахме. Може би дали ще продължа да пиша. Той творчески процес дали при мен продължава да се развива с... Трябва да ви кажа, че в момента има едно затише. Може би и други неща използват съзнанието ми. Все пак, нали, той трябва да е освободен. Въпреки, че писането никога не е било излишество, нали, напротив. Мерена реч. Речта е мерена. Да. Дали е класически бял стих или друг? Да. Добре. Това е. Благодаря ви много. Смятам, че днешното откритие за мен е проекция в бъдещето. Лично аз ще очаквам нови срещи с вашата поезия. Де, Боже. Много ви благодаря за хубавите думи. Просто не очаквам така отзвън. Най-красивият и най-тъжният миг. Когато свършва нещо хубаво, лошо е, че свършва. Прекрасното е, че свършва нещо красиво, за да се роди нещо ново. Все пак, искам да ви покажа на следващото мероприятие от Бургаски литературни дни. Утре в тая зала ще се случи нещо невероятно. Ще дойде една жена от Силистра,
което е участвало в, лично в криминалния преход към пазарна икономика и е описала това в един уникален роман. Всъщност това е една трилогия, Сама по пътя. Тя ще ни представи нейната втора част. Гордея се от мисълта, че в известна степен мое откритие на конкурса Голямата книга на Малкия град, когато четях тази книга, натрапчиво в главата ми се въртеше думичката Нобел, Нобел, Нобел. Няма как да стане за български автор. Колониалните автори не получават такива награди. Страхотна книга. Направете си снимки с нея, защото тая снимка след време ще струва $1000. И я запазете в личния си архив. На другия ден, на 27-ми, Стела, романа Отхвърлени, познава ме от нейното спонсорство в конкурса Голямата книга на Малкия град. Най-доброто, което носи младото поколение. Ние старите винаги казваме, бе, тия млади нищо не става от тях. Става и още как. Стела е доказателство за това. Значи, утре Дими Борисов Сама по пътя, тук, а на следващия ден в регионална библиотека Яворов. Благодаря ви, че споделихте тези красиви мигове. А сега Лонка Чакърва ще ни помогне да завършим красиво днешния празник с музика.